Въображаеми дами и господа, въображаеми дами и господа, уважаеми дами и господа, нека да се го кажа по-правилно. Нали знаете, аз съм за монети, директно. Та продължението за Курус 25. Мисля, че е хубава монета се намери вчера или оня ден. Така че, нека да е цяла монета. Аз бях за пътната безопасност, Антони Найденов и човека да е цял. Живот и здраве, но за шумометърната вибрационна политика ли? Това е вибрационен въздух. Вибрационният въздух с ушино от гърло. Не всеки има гаранция от 2016 до сега. За уния 10 лея нищо не знам, за предните 10 лея пак нищо не знам, но за уния 10 градуса над главата ми спрямо дъха ми, спрямо плочките ли, не знам. Има видоизменение на климатичните условия, но аз само коментирам нещо в някакъв анализ, много сложен. Всичко добро. Аз бях Антони Найденов с от не пете фамилии от журналистическото, не мое образование. Всичко добро.